Здравейте! Днес ще изготвим една прекрасна рецепта от Виена. Традиционният Apple Strudel, който се поднася с горещ сос или пък с топка сладолед и едно прекрасно бижу. Вие сте с Безруко, добре дошли на нашия канал, започваме. Днес ще направим този штрудел по два начина. Ще използваме тесто, което сме направили ние и ще се опитаме да иззърпаме финните пори за този десерт. И втори десерт ще направим, който ще направим с тесто, което се продава в магазините специално за штрудел. Първо по традиционната рецепта. Слагаме 250 грама брашно в ситото, пресяваме го в една купа. Към него ще добавим една щипка сол, ще разбъркаме добре и ще направим малко кладенче. В кладенчето изливаме 20 мл олио, 100 мл студена вода и едно яйце. И сега трябва да замесиме меко тесто. Количеството на тестото изглежда малко, но всъщност от него ще излезе един доста голям штрудел. Умасете го докато брашното поема. Не добавяйте повече брашно, няма нужда от нищо друго. След като го умесите, го направете на топка. Сложете олио на дъното на купата. Сложете вече добре умесеното тесто. Хубаво го оваляйте в олиото. Може да добавите още малко. Тестото не трябва да е на сухо, трябва да преседи в олиото за известно време. Това олио може да го използвате след това. Оставаме го да си почине 30 минути. Сложете 50 грама чисто масло в един тиган и към него добавете 150 грама галета и я запържете. Забърквайте, за да не загаря. Сместа е доста суха, така че по-скоро е запичана на тиган с масло. Обелете и нарежете на ето такива парчета 1 кг ябълки. Полете ги с сока от един лимон и разбъркайте добре, за да не потъмняват. Аз съм ги приготвила малко предварително и затова въпреки сока от лимона, който сложих, те вече са потъмнели, но за съжаление това зависи до някъде от сорта на ябълките. Към ябълките трябва да добавим запечената галета. Добавяме 150 грама, предварително оставени да стоят в ром стафиди. Следващото нещо, което добавяме, са 140 грама захар и 10 грама канела. Добавям 80 грама белени бадеми. Тази смес трябва много добре да се обърка и оставаме настрани, докато тестото не стане готово, за да работим с него. След като е преседяло в олиото, тестото става много меко и приятно за работа. Пресете плата обилно с брашно и трябва да разточим кора. Сега ще сложим плънката. Опитайте се да оформите, както ще бъде самото руло. Трябва да го завием. Това, разбира се, ще стане много по-лесно, ако сложите една кърпа предварително отдолу. Но и така се получава. Краищата ги с излишното тесто ги откъсваме. Сложете на една тава хартия за печене и внимателно пренесете вашето руло върху нея. От останалото тесто можете там, както ви са ви останали някакви по-тънка част от кората, просто да добавите, за да не се къса. Загрейте формата на 170 градуса и от всички страни много внимателно намажете рулото, което направихме с чисто разтопено масло. Трябва да е намазано от всякъде. И го слагаме да се пече приблизително за около 35 минути, би трябвало да е готово. В това тесто за штрудел се оказа, че има кори, като прилича нашата кори за баница. Този штрудел ще го направим по рецептата, която е оказана на самата опаковка. Първо мажеме с масло една тава и след това слагаме корите, като ги оставяме да стърчат отвън. Долу ще намачкаме една кора за основа, масло. Всяка кора слагаме малко масло. В тази основа, която се получи, слагаме плънката и извиваме. Отгоре ще намажем отново с масло, както постъпихме и с рулото. Оставаме го да се пече при същите 170 градуса за около 30-35 минути. И след като го изпекахме, го мажеме докато е горещ, още с допълнително масло. Трябва да го поръсиме и с пудра захар.
За да направите ваниления сос, трябва да отделите 3 жълтъка. Сложете ги в една касарола. Към тях ще добавим 2 супени лъжици захар, 2 пакетчета ванилена захар и една супена лъжица нишестен. Разбъркваме тази смес и към нея добавяме студено мляко. След това слагаме на слаб котлон и започваме да загряваме с непрекъснато бъркане, докато се сгъсти. Този сос се приготвя преди да сервирате, защото трябва да стои топъл. Или ако ще сервирате по-късно, искате преди това да приготвите сос, трябва да го оставите някъде, където да седи на постоянна температура. Виждате как пяната започва да изчезва, когато соса започне да се сгъстява. Когато кремът е готов, както виждате, няма пяна, той става съвсем лъскав. Ето с такава консистенция. Втория штрудел ще го поднесем в поднос. Това, докато е горещ още, ще го обърна в подноса. Отново отгоре кората ще я намажа с масло. И ще го поръчим с пудра захар. Срязваме едно парче. Вземете една чиния. Сложете една-две лъжици от горещият сос. И върху него сложете едно парче от ябълковия штрудел. Сега ще сервираме штрудела, който направихме с готово тесто. Него ще го сервираме с една топка сорбе. Трябва да е горещ, за да може сладоледа да се разтопи отгоре. Днес приготвихме виенски штрудел с две различни теста. Едното го купихме от магазина и всъщност то прилича много на нашата кориз баница. Този вариант го сервирахме с топка сладолед, който, разбира се, от топлината на штрудела веднага се разтича. Другият вариант е съвсем традиционният виенски Apple штрудел, който се поднася с лек ванилов сос. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме Базруко. Довиждане!